Здравейте, аз съм Александър Бойчев, а това е Digitox, подкастът, който търси отговорите на дигиталната трансформация. Търсенето на отговори на дигиталната трансформация е процес, който в Digitalk започнахме преди 3 години заедно с А1. Тази година за трети пореден път организираме Digitox и A1 Awards, конкурс, в който искаме да оценим проявления на, на дигитална трансформация, а надслова на конкурса ни тази година е ефективност чрез технологии. Искаме да покажем, че дигиталната трансформация не е просто куха фраза, а е възможност за приложно а, изпълнение на новите технологии и постигане на истински резултати а, от тяхното приложение. Мой гост днес е Михаил Семерджиев, старши менеджер в А1 България и част от нашето специално жури. Господин Семерджиев, здравейте и добре дошли. Здравейте. А, започнах с изложението за това, че за трети път правиме конкурса. Каква е мотивацията за едно да подкрепя тази инициатива? Мотивацията е, че ние в нашата работа срещаме много положителни примери на дигитална трансформация. Вече като и най големи системи интегратор смем да твърдим, че имаме доста голям поглед върху това, което се случва. А, в същото време, обаче добрите примери някакси остават под повърхността, което ние смятаме, че а, пречи на останалите компании да поверват наистина в себе си, така че да тръгнат по пътеката на дигитална трансформация, което да ги прави по-ефективни и което в крайна сметка има резултат върху всички ние, които живеем в България в средата, в която живееме, услугите, които получаваме. Това, което си говорихме всъщност с вас в предварителния разговор по съвсем друга тема, някак си около нас хората не чуват добрите истории за успех. А, този конкурс всъщност разказва такива истории през последните две години. Миналата година имахме над 60 заявки. Над 60 заявки. Да. Много труд а, се случва една компания да се дигитализира, но историята, както казахме, остава на, на заден плат. Не се план не се споделя и хората я разберат нещо, не разберат наистина същността какво точно се, се случва. Затова е важно да, нали, да дадем платформа и, и поле компаниите, които наистина са постигнали а, такъв успех, да, да го покажат. И 60 участника за миналата година наистина е така впечатляващо число, а това е само на малка част от. От всичките, знаеш, имаше примери, които никога нямаше да разберем за тях. А и благодарение на статиите, които написахте, наистина остават и като, и като история, и като пример за, за останалите участници. Да, отворихме, между другото, тази година вече платформата за кандидатстване. Това, което всъщност е специфично за, за, за тази наша инициатива, че всъщност всяка, всяка апликация, всеки кандидат, получава възможността да разкаже в кратка история статия, публикувана на DigitalBG, за своят за своята проект, за своята идея. Също така а, имаме специална категория а Стартапи, в която всъщност искаме да оценим и възможността на стартиращите компании да демонстрират своят потенциал. Тоест, ако нещо е просто още на ниво идея, то все пак заслужава, заслужава внимание и подкрепа. Темата тази година е Ефективно чрез технологии. Какви примери за висока ефективност се сещаш така на, първ по, на, на първи прочит? От, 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 от твоята практика през последната една година? Тъй като, а 1 в момента като най-голям системен интегратор в страната работи с десетки компании. Десетки хиляди компании работят. Десетки хиляди, да. А... Извинявай, че, че, че звуча подценяващо, не беше това Не, ми. Не, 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 абсолютно не съм го приемал и да. по такъв начин. А, има поглед върху целия бизнес от да. а, малки и фамилни компании, тип магазинче за нещо до, до голями частни компании, правителствени организации и медии и така нататък. Се ефективност е един такъв измерител, който може да има Различни лица. Дали е ефективност, печалбата ли приеме за ефективност mm -hmm. или оборота, който правиш с прямо броя хора. Нали? Това са едни от нещата, които вие мерите и в а, Digitalk 100, 100. 100. 101. Да. Да. А, за друг, ефективност може да е при стартапите за какъв период от време ще направят определена клиентска база. А, в крайна сметка, ефективност... Може би най-добрият начин да, да гледаш една компания за ефективност е спрямо нейния бранш и спрямо нейния пазар. Тъй като има значение и дали си голяма преработвателна компания, индустриална компания или си чисто софтуерен разработчик, а, който с пет програмист е успял да се продаде а, навън за милиони евро. Това, което наблюдаваме в практиката е, че високо ефективните компании са тези, които имат бърз достъп до информация, инвестират в това да имат системи, които да им помагат да управляват бизнеса си на. Ай да не е на ежеминутна база, но почти в реално време да имат информация и за продажби, и разходите, и за. ако е индустриално предприятие, за ефективността на машините, за техния производствен процес. Тоест. Ефективни са тези, които с единица вложен ресурс успяват да изкарат максимална производителност, а затова ти трябва наистина дигитална трансформация. Едно е да правиш себестоеност на рецептурник от преди 20-30-50 години, друго е да имаш последно поколение ERP система, която да, а, нали, да ти казва къде, са, къде не си ефективен и ефективен това, което имаме в днешно време като, като системи, след това е основната и за изкуствен интелект, който в последно време си говорим само за това. Ти, ако ги нямаш данните, ако ги нямаш историята, как ще го захраниш този изкуствен интелект, така че да ти покаже къде бъркаш, защото при голям обем от информация няма как да видиш къде бъркаш. Като каза изкуствен интелект, всъщност това е най-добрата иллюстрация, че да, в наши дни ефективността ще дойде точно през използване, приложено използване на, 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 на върхови технологии. И ако върхови технологии допреди, може би, 20 години е означавало инвестиция в хардвер, в момента върховото е в приложени, приложенията и, и софтуера, в който и интелект наистина е лидира. Аз виждам в практиката непрекъснато. Примери за нови проекти, които още не са в тестова фаза поради спецификите на използването на изкуствения интелект, а, заради всичките условности, които а, съществуват, а, гледна точка на а, правна сигурност, сигурност на данните, които а, алгоритмите преработят така нататък. Но това е ускорител. Тоест, е. данните влизат. Например, това, което, което сещам веднага като, като пример, наскоро четох за проект, в който ръководството за въздушно движение в Европейска държава използва алгоритми базирани на изкуствен интелект, на генеративен изкуствен интелект, за да направи по-прецизен анализ на. Ешел, на ешелонирането, на, на, коридорите за ешелониране около, около от града, с цел, цел да намали броя на кръкчетата, така да го кажем най вулгарно които ни саме направили да около града, което всъщност обаче като следствие води до пестене на енергия, по-малко керосин, Пестене на шум, т.е. спокойствие за гражданите, че в този момент не им първите над годите самолета на празен ход, а, и в крайна сметка, пестене на време. т.е. всички в края, на края на деня печелят от това нещо, защото а, тази, тази тех, технология е приложена, за да се постигне по-висока ефективност в а, а, задачата на, на само. на, на а, Но това е. Как ска, Това е крайният пример, който звучи нали, някъде в облаците. Но всъщност имаме в ежедневието ужасно много такива примери също. Не в облаците, защото.... Нали, от няколко десетки години се говори за изкуствен интелект, но вече практически на разположение. до 2-3 години аз очаквам, че ще има сериозни промени в начина по който работи бизнеса. Обемите от данни, които. Изкуственият интелект може да обработи, са непосилни за един човек, но в крайна сметка изкуственият интелект е инструмент, няма да замести хората. Но ще дам пример с а, киберсигурността. Там а, това, което ще помогне на изкуственият интелект е информация от всичките ти системи и устройства, които са в мрежата, в реално време да я обработва и да ти дава информация, и то само нужната информация, къде има проблем, за да не се налага на теб да преглеждаш абсолютно всичко. И това ще отличи компании-предприятия, които прилагат такъв тип технологии, от такива, които не прилагат. Всички сме виждали през годините примери как наложени на пазара марки и огромни компании просто изчезват за, за няколко години. И Nokia, и Ericsson. Kodak. Kodak <laughs> е страхотен пример. Първите измислили дигиталния фотоапарат, но зачеркнали го, защото не вярват в него. Не, защото виждате ли висока рентабилност в продава, продажбата на химикали да. за обработка на, на фотографии. Да. И, и кой ще е той, който ще гледа снимка на екрана, а не на хартия. нали? Да. Следващите две-три години ще позволят на малки компании, компании на които даваме платформа, знаеш, година участваха много стартъпи с уникални идеи, да. А, да променят целият облик и да са конкурентни, да се борят с вече наложени гиганти на, на пазара. А какво е твоето впечатление? Доколко всъщност са подготвени българските компании? Т.е. какви технологии прилагат в ежедневието? Имаш ли някакъв такъв общ поглед, който може да ни споделиш на базата на ежедневната си работа? По-скоро сме консервативни от към прилагането на нови технологии, което не е задължително лошо. Да, съгласен съм. тъй като Нали, всеки според стратегията му може да избере дали да е от early adopter-ите или когато се наложи една технология озрява, тогава да я е внедри, по-скоро сме консервативни. Може би една идея по-бързи в влагането на, на нови технологии, но това е свързано и с ресурси и с капитал. Все още се гледа в инвестиции, в които имат бърза възвръщаемост, а част от технологите понякога искат 2-3-5-7 години възвръщаемост, или понякога дори да изглежда, че са невъзвръщаеми. Те ти дадат една много добра основа, така че да не излезеш от пазара. Просто ти да, да успееш да, да оцелееш и, и да седиш на пазара. Има нужда и от а, много четене и образование по тази тема, така че да познаваш технологите, да знаеш коя да е за теб, в същото време липсват експерти на пазара. Аз мисля, че тук е нашата добавена стоеност, тъй като ние като технологична компания много от новите технологии ги внедряваме първо при нас и след това успяваме да сме полезни на, на нашите партньори и клиенти, но с две думи... По-скоро сме консервативни към бавни на, на фона на това, което е в Западна Европа и да не кажа Штатите. Знаеш, да. В Европа като цяло иновации и големи иновативни компании, които са излезани от Европа няма, може би актуално към момента се сещам само за Spotify примерно. Да кажем, че е малко и менталитетът тук на, на региона. А, тук всъщност се замислям, че в нашия подкаст сме водени а, и в други епизоди с други гости тази дискусия. Дали, дали спирачката е регулаторна или е въпрос на, на мотивация за това да, да бъдеш а, прогресивен? Не мисля, че регулациите пречат. Okay. А, преклените регулации пречат, естествено. А, мисля, че до голяма степен в Европа и, и тук на нашата територия много ни притесняват да се провалим, да фелнем, както се казва, вместо да, да го виждаме като вариант, окей, това не работи, давай пробвам следващото и играем по-насигурно. Което, може би, до момента е било окей, okay, но сега с новите технологии, връщам се и на киберсигурността, отново много са. А, креативни а, как да кажа а, лошите играчи на, на, пазара и ако не си в крак с това, което се случва м нямаш как да кажа, много полезни ходове напред. Срещал съм какви ли не примери. То, всъщност да, да, се чупи е лесно. А, да се създава е изисква усилия. Да. И, и за това си говорим за Digital и okay, no Awards. Нали? Да, да. покажем трудното, създаденото, да, за да види бял свят. А, ти си част от нашето специално жури, аз не съм, за това <същи> ще... Което е обективно да бъде <същи> да, така. <същи> точно така, абсолютно и това е нещо, което изключително много цена в, в нашата инициатива, защото в крайна сметка наистина а, а, високо авторитетни представители на българската и общественост а, оценяват кандидатските проекти. Какво би посъветвало хората, които за първи път ще подадат заявка? Какво търси журито в една заявка в конкурса? Ще ти договоря какво търси журито. Преди това ще кажа нещо друго. С риск леко да ми се разсърдиш. А... Не се предценяйте да кандидатствате. Сашо и екипа му помага страшно много, така че да, да се отличите и да излезете в, в, в добра светлина. Миналата година написахте страхотни материали за, за участниците. А, аз знам, че за да участваш, отнема време. Трябва да си структурираш проекта, да разкажеш най-доброто за него. Но това, вярвам, че се възвръща като, като инвестиция. И на практика всички участници са печеливши в случаите, като, пак казвам, виждат проектите светлина. Какво отличава участниците? Ние ги класифицираме в различни категории, но това, което най-силно се оценява е внедряването на технологии, системи, проекти, които, а, как да кажа, са собствена инициатива, собствена разработка, а не нещо, което е готово и просто се имплементира. Не говоря само за стартапи. Миналото година имахме и много банки с нововведения и други големи компании. Тоест, оценяваме, когато един проект е наистина нещо специално направено. Така, че да им помага на ежедневния бизнес, а не просто за, като, като брошка. Нали, да скаже, тук да. да правихме нещо. Така че оценяваме по това колко наистина е. А, допренася този проект за, за бизнес. А и тази година ще добавяме този критерий за ефективност. който според мен е също е много, много важен. А, защото. А, Особено в времена като сегашните, в които всяка среда изглежда по-трудна, mm -hmm. резултатът е много важно нещо. Защото това... Точно така, да. Ефективен на практика означава и устойчив. Защото mm -hmm. колкото си по-ефективен, си по-устойчив и на промените yeah. извън твоята компания. А в сегашните времена е много важно компаниите да са устойчиви, така че и нашата економика да е устойчива. И ние, ако сме устойчиви. За всички нас е по-добре и като, и като пазарна сила, и като покупателна способност, и като брутен вътрешен продукт. Тоест това се мультиплицира и за нас, като жители на България, М -м. се връща благоприятно. Точно така. А, много ти благодаря за, за този разговор. А, платформата за кандидатстване е на Digitalk.bg, Може да подавате вашите заявки, ако имате какво да разкажете като проект за интеграция през 2023 година. Важен детайл е, че проектът трябва да е реализиран през 2023 година, т.е. ако нещо сте направили през 2021, за съжаление няма да може да участвате в тази годишния ни конкурс. И отново искам да благодаря, че бяхте с нас, харесате това видео, запишете се за нашия канал, слушайте го във вашите любими подкаст платформи, за които сте се абонирали и до нови срещи. Благодаря!